преди малко говорихме, но така и в фирмите. Затова в близките, може би след 2 месеца ще организираме една конференция Ден на кариерата, в който ще направим едно такова събиране между фирми и студенти. Сега ще започнем с Галина, който ще представи и ще говори за предприемаческата екосистема във Варна. Вече той ще каже нещо повече за това. Има точно 5 минути. Само да кажем, правилата следните. Има 5 минути, на 5 минута прекъсване и започва следващата. Такива са правилата обикновено на лайки топовете. Здравейте на всички, казвам се Галин. Тези, които стават мисля, повече се познаваме, но все пак да кажем за какво става дума. Пътувайки из нашите офиси на 100, аз съм съосновател на 158 от софтуерните компании, пътувайки из различни офиси в Европа, Америка, Австралия, общото имам възможност да виждам какво се случва с тяхната екосистема. Какво представлява една екосистема? Това са будни, активни хора като вас, които днес са се отделили са от неден, които искат да променят света за добро и да накарат и инфектират още хора да го правят. И връщайки се до 2012 година, нали, България, като за повечето хора, веки обратно от чужбина, е прекрасно място за почивка, за отмора, нали, но никой не вярва в нейните възможности и просперитет. И тогава запитваха, има ли нещо, което се случва в Варна, и те казаха ми, да, нали, има Варна Лаб, там правят някакви неща, има един клуб, каза се New Bees и правят Open Coffee. И с това се черпаше Варна. Което беше наистина много малко. И аз към една, че наистина Варна няма потенциал. Тоест, без да се достигнат потенциала, ще бъде прекрасна, нали, туристическа дестинация за мен тук нататък, като се прибирам в нашия офис. Но съвсем случайно попаднах на някакъв неделен курс, организиран от Станислав Минев, където се говориш за това как да стартираш бизнес, как да намериш призива на живота си и всичко останало. И там също дойдоха много готини хора и те взеха да говорят за някакви четци, нали, които си ги слагат на главата и почва да четат мислите ти, което хората не е нужда да говорят, ами всъщност през Wi-Fi, през клауда може да си говорят двама души с тия четци. Други почнаха да говорят за умните хладилници и как умният хладилник може да се зарежда сам и съответно да ти следи диетата, да се храни здравословно. И в един момент взеха да говорят за някакви идеи, които пътувайки навън, аз не бях чувал да са толкова футуристични. И се казаха, окей, тук има потенциал. И така, почвам вече конкретно с точките. Тогава организирахме първия Startup Weekend. Startup Weekend е едно събитие, където се събират програмисти, дизайнери, маркетолози, общо всички хора, които са по-проактивни, презентират си идеите в рамките на 60 секунди, сформират екипи на база на тези идеи и започват да правят някакъв прототип, който представят пред инвеститори. Оказа се много успешно събитие, победителя беше на 16 годишно момче от Шумен, то получи предложение от двата инвестиционни фонда да инвестират в него, той ги отказа, отиде в Америка, там за 250 000 евро и общо взето, нали, някакъв success story. Което за нас пък беше голяма мотивация организатори, защото казахме, окей, значи нещата се случва във Варна, ние може да налеем още повече там, къде не. Тогава се роди идеята за Beehive. Beehive е споделено работно място, то е точно началото на тази екосистема. Защото когато всички искат да правят нещо в града, аз искам да правя курс по това, аз искам да правя обучение по това, работилница по трето. Аз просто искам, нали, да прекарам време с самишленици, които, нали, са интересни. Трябваше да има това място. И това място на повечето места се казва споделено работно място. В София се казва Bed House и Сохо. По различни точки в света се казва по различни във Варна. Решихме да бъде Beehive, като или пчелен кошер за работни хора. След като се случи това нещо с Beehive, направихме втория вариант на Startup Weekend. От началото на годината вече има нов формат на Варна, за така наречените успели предприемачи, който се казва Startup Grant. Това е нещо ново, което също вкарахме в града. Как съм с времето? Добре. Където идва успял предприемач, може всеки да се зададе въпроси и да разбере по какъв път е минал, какви грешки е направил, какво е направил правилно, за да бъде успешен. Прекрасно събитие, за мен лично е много интересно. Сега чакаме Максим Бехар този месец да дойде, той е много добър в пиара. Продължаваме нататък. За да има екосистема, трябва да има всичко в града. Всички частици на пъзела трябва да ги има. И всяка една от тези частици на пъзела трябва да се ръководи от отделен човек, който да има дясна ръка. Защо? Защото стигаме до фактора с... Бъсмен фактор. Точно така. Че ако всичко се прави от един човек, утре го удари автобус, до там беше екосистемата на Варна. А сега, когато имаме толкова различни формати в града, общо взето,
винаги ще продължава да съществува и да се раждат нови хора, които да ги заместват, когато те излязат от града или се оженят или нещо се промени в живота. Или какво си като мобил. Което е едно и също. Може да се ожените. От живота на един човек, като естествено много хубаво. Махам Искам да продължа с Google групата. Има Google група, ежемесечно, която се организира от Ники Витев с помощта на още други хора. И така, той е един друг лидер, който прави други хубави неща в града. На 11 март започва дизайнерската и UX групата на Варна. Нямаме дизайнери. Имаме талантливи хора, но някакси те сами не могат да се повярват, че са достатъчно добре са дизайнери. А камо ли да имаме дизайнери от ранга? Само да кажем за бизнес кафето Силикън Дрика, Бал за безплатна бюро, Софтуер университет във Варна открива врати, Зариба Гейм Академи, Гейм конференцията на Зариба, Europe Code Week, Варна Lab, IT форума, на който сме сега, Варна Conf, Game Hours, Варна Cloud Conf и мастерска клас. Ами ще ги постна в събитието. Това остава да работи. Ставаме някаква част от теб. Хардуер. Всички тръгнем. Тръгна. Тръгна. Да, нещо тръгва и изгазва. Има някаква... Тръгна. Събрахме това. Димитър Анаилов ще говорим за микросервиси. Какво ще ми каже той? Май сме без предмета. Виджи е включено в друго виджи, което така да завъртяно с едно текстово главение. Не работят, както трябва. Чуки не работи, зато проблема е в това, че се губи в някакъв начин. Данните ситуация, защото темата е доста сложна, няма как да се обясни какво да кажа в 5 минути. Идеята е просто да чуете, че такова не съществува. Какво е Microservices? Така, нещо, което на мен ми помогна е такива неща много може да ги намерите в туториали. Нещо, което трябва да се намерите е книжка. Аз съм си намерил това е една Лайли книга, която в февруари 2015 излезе, в момента $140. Всичкото истинични, Мартин Фауър е един от хората, които много говори за всякакви теми, но също и в тази тема, която е за Microservices. Първо ще ви обясня какво е Microservices, каква е архитектурата, какви бенефити имате и нещо, което, нали, когато чуете с някаква система, че тя фейла, т.е. че тя по някакъв начин не работи. Така. Първо да започнем какво е Microservices, защо се появява, първо ще отидем исторически малко по-назад. Ще обясним какво са монолитите. Монолитите са нещо, което в момента учат във всички университети и да кажем в по-голямата част от компаниите в света. Много малко са компаниите, които правят Microservices в днешно време. Така, монолитите са такива апликации, където всичкото ви е разположено. PHP-то, ASP.NET ви е в един блок, Node.js, базата данни, всичко ви е в един блок. Вие когато правите едно приложение, нямате нещо, което да е с някакъв сервис и така нататък направено. Тоест всичко ви е равното в един сервис. Така, какво е Microservices? Това е нещо, което в момента Facebook ползват, Amazon ползват, Google ползват и абсолютно всички. Тоест тези всичките неща да могат да се скалират. Имате постове, които са написани на Ruby. Те са написани на Ruby, защото Ruby е добра технология. Имате нещо, което е за приятели, това е написано на Go. Примерно имате чат, който е написан само на Node.js, имате снимки, които са написани на Java, защото там се използват някакви. Идеята каква е? Че имате т.е. както един кошер се образува, т.е.
много малко чилички, почват да работят и образуват голямото нещо. Това е тук идеята, за това се появяват микросервисите. Какви облаги имат? И това е най-голямото нещо и за това нещо се използва. Когато имате една монолитна система и когато тя искате да се скалира, трябва абсолютно цялата система да се скалира. Тоест, ако ви трябва само по-голяма база от данни или ви трябва само за един модул по-голям, то за абсолютно цялата система това трябва да стане. Освен това, няма да влизам, но микросервисите са по-добре, защото част от тези модули могат да се пренапишат. Ако ви трябва само да пренапишете постовете, ви трябва да пренапишете само модул, който е за постовете. И тук, в момента, както е показано на диаграмата, само да кажа, че диаграмите не са моя дел, всичко са от тази книга, която съм чел. Тук, както виждате, за постовете имам 3 инстанции, за приятелите имам 2 инстанции, за снимките имам 6 инстанции, защото снимките са Blob Storage и те са големи. Инстанции и така нататък е нещо, което е за cloud и което е добре да четете. Така, каква е архитектурата на едно стандартно монолитно приложение? Това е стандартно в момента, което абсолютно всички да кажем, не абсолютно всички, но кажем, че по-голямата част от фирмите в България правят. Имат един mobile application, имат един web application, имат един API gateway, към който всичко се конектват. И в момента имате най-различни за customer, AWS и така нататък, които връщат някаква информация. Само, че при едно приложение, което е базирано на микросервиси, това нещо не е точно така. За всяко едно от тези неща имате mobile backend, имате customer backend, имате help desk. Това се прави просто това нещо, когато стане да нужда да се скалира, само backend да се скалира. Тоест, има много хора, които са мобайл. Примерно, представете си ситуацията. Повечето хора са активни в мобайл в обедно време, между 11 часа и 5 часа. Тогава мобайл сервиса ви се скалира. А през останалото време може да ви се скалира бекенда. По същия начин и админът не е толкова много. Така, нещо, което ще говорим е нещо, което много хора, като чуят системи и така нататък, отричат и изобщо такова нещо, че има. Това е така наречения failure. Това нещо видяхте днес и на презентацията на Илиан. Системите постоянно по някакъв начин се крашат по някакъв начин. Когато имате сервиси, това е много важно. Тоест, системата е по някакъв начин и така нататък ще фейлни. Така, failure и saver, когато работи с микросервиси, трябва да си го предвидиш, че даден сервис може по някакъв начин да не работи. Netflix имат много интересна игра, която се е базирана на HouseMonkey, което е нещо, което е много як тул за QA. На база на един ден, който е рандом ден, никой не знае, почва да изключват машини. Тоест HouseMonkey почва да изключва машини и после вътре в екипите просто виждат дали тези екипи са достатъчно подготвени да върнат състоянието отново на Netflix. Netflix е голяма мрежа, която е така, само няма да ми стигне времето. Така, това са нещата, които са предимство. Монолитните са прости, консистентни и всички модули са на едно място. Имате password development. Благодарим. Да. Не следва Netco в QA портал. Портал? Портал. Това е от... Добре. Не е портал. Сега, аз ще... Чакай да се чума, аз моля. Сервис, който ти изключва компютрите. Няма нужда. Няма нужда. Те Амазон нали продаваха така Работи ли сега? по-ефтино Да, чуме сега. чувствителна мощност, но... Не ми бъдеш. Сега, аз много кратко даже няма да са нужни и 5 минути. Човек за 5 минути може да обясниш нищо. И от две неща, които да кажа, първата е, че широтна, която може да търси хора, при малко бях споменал, сега ще бъда малко по-обстоятелствен. Търсим хора, които са PHP запознати, поне Regular или Senior, ако има някаква възможност, става оня отгоре. Ако някой има интерес, може да свържи с мен или директно с компанията stivasoft.com. Собственици са българи, работим с чужди проекти, няколко сравнително малко проекта на PHP MySQL. И аз ще тествам софтуера. Не съм болен, така че ако някой... Тежко ви горко. Да, така че ако някой има интерес или там някакви приятел нещо, направо може да свързи с фирмата или с мен, няма никакво значение. Търсим през разни, през JobsBG, през разни там IT рекрутери.
нищо интересно, явно няма. И към студентите, които са останали тук, учете и започвайте да се ориентирате отрано, защото има явно много сериозни недостатъци. Както предполагам, че могат да потвърдят тук колегите, които работят. Аз не правих някакви записки, които харесвате, че... Второто нещо, за което... Това е, ако някой има интересен, пак казвам. Второто нещо, което искам да споделя, то беше така да видим като спонтанна идея. Има един проект, който съм започнал, така не съм развил, с QA Pro се нарича. При някой му интересно се пише статии, пък не иска да научи нещо заедно, да дават някакви идеи. Съм на среща, Фейсбукът ще го оставя някъде там с ивента, може би. Ако искате, може да направим нещо заедно, там с екипа на техническите, пък не само. Няма че, защото за момента в България няма ресурс, който да подготви някого. Има няколко стари статии и на NACFED, естествено нещата, които обаче са малко по-обемни. Ако някой иска, може да направим нещо заедно. Става въпрос на основно за Quality Assurance, за Development евентуално, макар че има някакво големи ресурси за това български, и за системна администрация. Това е. И при малко това, което казахте за конференциите, ходите на конференции, защото в университета няма да може да видите голямата картинка. Варнала Бихаев, другото го каза Галев, който изчезна някъде. И ще ви кажем за QA влязъл бар, защото е колко приема. Един QA влязъл в бар, с една бира, 2 бири, 14 бири, 3600 бири, 4 бири, минус 7 бири. Това е лица. Има и АБВ бири. Да, и АБВ бири. Това може и... Това е. Стефан ще говори за квантови алгоритми, теория на конспирацията. Да си пусна... Не, да си пусна само времето да ви накажа. Здравейте на всички, казвам Стефан Стефанов, изобщо съм подготвен за презентация, така съвсем набързо. Искам да ви представя на вниманието за една от новите тенденции в програмирането и в алгоритмите, и специално квантовите алгоритми. Няма да ви се занимавам с това какво са, как се правят, защото са доста сложни неща. Често казвам, аз не ги разбирам всички от тях. Сега се развиват, но каква е идеята? Защо изобщо се наливат много пари в тях и кой ги налива тези пари? Защото се изсипват милиони, дори стотици милиони. В програмирането има задачи, които не могат да се решат с линейни изчисления, се решават с експоненциални. Тоест, ако имаме определен брой входни данни, операциите, които трябва да се извършат на тях, за да се получи някакво решение или някакъв отговор, от който имаме нужда, е експоненциален. Примерно, ако имаме 10 елемента, които влизат, примерно 10 на 10 е доста голямо число. 10 милиарди операции трябва да се извършат само за 10 елемента. На практика, абсолютно всички алгоритми за криптиране на информацията в интернет се базират точно на това твърдение, че в момента не съществува и не е начин за изчисляване на експоненциални алгоритми. Тоест, знае се, че ти ако напишеш една парола, която има 10 букви, символи там, знае се, че компютърът ще му трябва стотици хиляди години, за да завърти всички възможни операции, за да се стигне до там. Идеята на квантовите алгоритми е да могат да се решават експоненциални задачи с определено по-ниска сложност. Дали е квадратична, дали е полиномиална или някой казва, че дори линейна. Официално се казва, че това ще е много на програмирането, защото има определени структури данни като свързани списъци, които ще могат да се обработват доста по-бързо, с квадратична скорост по-бързо. Но идеята като цяло е да може тези алгоритми да се разработят квантовите, да могат да се разбиват всички пароли в целия свят, за да могат да се... да се отключат абсолютно всички така и така от малкото останали заключени профили, сървъри и информации. Първите, които ни наливат, поне така в сайтите за теория на конспирацията, се вижда, че са някои от големите агенции наливат пари в разработката. Но така или иначе, това е едно от бъдещето най-вероятно на компютрите и на програмирането. Знаете вече, правят се експерименти изключително много с оптични компютри, с оптични транзистори, а това нещо ще ускори неимоверно изчислителните скорости на машините. Да, това е в общи линии, така казах във времето. Аз съм
дойдохте и бяхте лектори тук. Направихте ни страхотни лекции. Благодаря на човекът, който намери вас, в случая Петър Лазаров. Благодаря на другият организатор Ивана Самходова. Благодаря на нашия видеообработка в бъдеще и всъщност оператор Бождар. И благодаря на Нетко на това момент, на това, че ме кара, че мога да почнем да направим тази конференция и че това не е една невъзможна цел. И да, искаме да благодарим сега на всички останали, може би вие, които нямате представа, все пак на Маля, защото все пак тя и други организатори искаха да направят да организират всичко това, защото се беше малко стрес от късите всички около Технически университет, покрай тя направи това с пицата, да е реално да сме по-дебели и по-грозни, и всичко стана, така че нека благодарим ли. Видеото ще намерим начин да стигнем вас.